Или отпред, или отзад. Ключи ли са? Знам бе. Кой знае къде наливат вече? Имаме проблем. Ти може... Ми не знам, ама ме рада. New house on an episode of Cribs and a bathroom I can play living in a big black chair with a bedroom in it. Gonna join the Mile High Club with me. So how you gonna do it? I'm gonna trade this and the drugs go cheap. Ти ги чу, нали за какво става въпрос? Банка? I'm gonna trade this life for fortune and fame. Started living hilltop. Чакайте малко, корекцията. На нула. По-отворено свири. Чай да сравним. Чай да сравня PRX-те тогава. Я виж, погледай табелите отзади и чети какво пише на табелите. Защото те ги гледах. And I'm never gonna win this. Life hasn't turned out quite the way I want it to be. Tell me what you want. I want a brand new house on an episode of Cribs and a bathroom I can play baseball in, and a king size tub big enough for 10 plus me. So what you need? I'll need a credit card that's got no limit and a big black chair with a bedroom in it. Gonna join the Mile High Club. Заедно е най-добре. Кое? Заедно е най-добре. I want a new tour bus full of old guitars. I'm star on Hollywood Boulevard, somewhere between Cher and Jane. Ако вържем всички още Защото ми струва някакъв дена. Не, значи стъпалата е много гадно, между другото. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I All day, all night, what the fuck? Няма стъпало за нея. Аз забрах да... Имаш ли? Дай малко же, Иване! Брат, имаш ли? Иване! Увеличи го само да чуя. Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? Даже по преди, като един канал не работи. I've been through all them changes. A lot of stuff came down. I dealt with all the issues. Не, това не е много. Които искаш, на Иван, на кой не може да го добре, за разлика, който не може да... Опа! Същи път. Чакай да чуем. Айде от начало. Давай, от начало. Айде, давай. Добре, давай. Пусни ги ти. Той иска да пуснат всичкото нещо. Добре.
Как ви се строя отвънка? Ти си спомня 60% от него отръва. Той е с 4 тон коли, 4 драйвера. Дай вътре такива кола. Не е 60, не е също, защото сега има нещо друго. Тук има двойна 15-ка, има един бас повече реално. Говоря ти като ниво. Един бас повече има. Говоря като ниво, той просто не усилва. Нямам. Не, изчезна. Чупих ти ги. Аз съм го изключил, бе. Нормално. Дай да братан. Дай да вземем едната или две. Ти две по две или три по Не е две. също, не е коректно пак. Побител с карата накрая. Може да дойдеш да снимаш барбекюто, вече е приготвил да го пали.